10 октомври е професионален празник на българските архивисти. На този ден преди 65 години е създадена Държавната агенция Архиви. Точно на тази дата, през 1951 година, излиза указ 515 на Президиума на Народното събрание, с който се поставя основите на централизираното и на организираното архивно дело в страната. Затова тази дата е обявена и за наш професионален празник. И след тази дата, на следващата година, в страната се изгражда и мрежата от архивни институции. Във всеки един областен град по тогавашното административно отделение се създават общо 12 държавни архива и Варнинският архив е един от първите от тях. Тоест, на следващата година, през 2017 година, самият Държавен архив Варна ще чества своята 65 годишнина. По повод годишнината Държавният архив във Варна отвори вратите си за посетители. Желаещите им имаха възможност да разгледат сградата, архивохранилище, да наблюдават реставрация на увредени документи в лабораторията, да видят тематична изложба. Постъпват ли нови архивни документи? Да, непрекъснато постъпват нови архивни постъпления, като архивни фондове или отделни единици документи, които завеждаме. Ежегодно това е нашата работа, за да комплектуваме документите на фондообразователи, както на предприятия, учреждения, организации, така и на личности, които имат значителен принос за обществено-политическия, културния и стопанския живот на града ни. Какво по-интересно може да се открие тук? По-интересно не бих могла да обобщя с една или с две думи. Могат да се намерят документи, които олицетворяват историята на всяка една сфера от обществения и от политическия живот на страната. Всеки, който се интересува, може да дойде в читалнята, заявява своята тема, експертите ще му окажат необходимото съдействие и ще предоставят точно тези документи, от които той се интересува. Ползват ли често варненци вашите услуги? Разбира се, ежедневно имаме читатели, които са в читалнята, предоставят им се документите, така че непрекъснато имаме посещения, защото явно необходимостта, както от исторически изследвания, така и за практически цели, гражданите се нуждаят да ползват нашите документи. А самите документи, предвид това, че са архивни, имат ли нужда от някакви по-специални условия за съхранение? Да, разбира се, имат нужда да бъдат съхранявани при специални условия в хранилища, при специална температура и влажност. И съответно за тях се полагат и грижи. Тези, които са в някаква степен на увреденост, се реставрират в лаборатория за реставрация и консервация. Само тук в Варна има такава лаборатория, която обслужва другите държавни архиви, които са в структурата на регионалната дирекция. Тоест документи, които се нуждаят от реставрация на архивите в Търговище, в Шумен и в Добрич, също постъпват тук в нашата лаборатория. Специализираната дейност е, както на всички архиви, това е комплектуване, обработка, съхраняване и предоставяне за използване на тия архиви, които съхраняваме при нас. При нас се съхраняват само документи за постоянно запазване. Разбирате, че това е доста сериозен обем и разбираемо е, че всички от архива се занимават с тази дейност. Нямаме тясно специализиране, изключение на колегата, който освен, че помага и за нашите дейности, е реставратор. 8 души достатъчно ли са да вършат тази работа? Това е въпрос, на който би трябвало да зададете към Държавна агенция Архиви, според мен не. Но я върши. Какви са трудностите в тази професия? Основно трудностите са начина на съхранение, помещение на документите, които имаме. Далеч сме от световни европейски стандарти, мъчим се по всякакви начини, но това не зависи само от нас, защото е свързано с много финансови средства, които, за съжаление, агенцията не разполага с тях за сега. Какви качества са нужни, за да упражнява човек тази професия? Най-вече трябва да му е интересно, както във всяка една професия. Ако му е интересно, винаги ще работи както трябва да бъде. Вие примерно как се насочихте към тази професия? Аз съм завършил така специалност. Моята дипломна работа в университета беше Държавен архив Варна, история и развитие. Съвсем логично е да дойда да работя в Варна, в архив.
Според вас, разбрахме, че е трудно да се определи, но все пак, кои са най-интересните документи, които се съхраняват тук? Разбира се, че е трудно, защото документите са според насоката. И сега за мен най-са интересни документите, примерно от революционното движение. Сега, това са документи на Иван Драсов, който е приятел на Левски и сътрудник. И, така, много е гордо, че имаме такива документи на хора, които са били при най-великите в национално-освободителната война. Имаме писма на Захари Стоянов, Христо Ботев. Много са интересни. Най-стария документ е от 1796 година на един голям дипломатически род. Това също е много интересно. Имаме... Какъв точно е този документ? Каква лично информация? Лично писмо между този родов, членове на този род. А иначе имаме дневниците на капитан Георгиев. Това да не биде не е интересно. Това също някои хора ще го представят за много интересно. Сега изложбата, която сме подредили на Христо Наумов Ботев, той ни подари оригиналите. Завели сме ги като личен фонд. Също много интересно. Просто страшно много документи и страшно много интересно. Казахте ни от кога е най-стария документ, кога последно тук сте получавали нов документ, нов архивен? Преди 15 дни, примерно. Постоянно ние комплектуваме нови документи. Те влизат в нашите организационни форми и единици, инвентарни описи, фондове и така нататък. Примерно, държавните учреждения през около 20 години, да не кажа точно 20, се извършва такова комплектуване на нови документи. А лични фондове на известни варненци, които варненци, разбира се, и хора от областта, се приемат почти всеки месец. Това е въпрос на избор на хората да предават документи и това е нашата задача, да предават по-интересните документи, за да запазим историята. Кой знае историята след 300 години, кое ще е интересно. Тая година, да ви кажа, имаме до тук, първо 6 месече, около 100 линейни метра постъпление. Това са нови архиви, които сме приели тая година. А какво най-често търсят хората тук? Сега в момента така, доста хора идват за научни изследвания, краеведски, научни. Допреди няколко години голямата вълна, където всички архиви, не само Варна, разбира се, помогнаха на хората да си върнат земите, тогава бяха по имуществено стопански. Сега болшинството, не смея да кажа точно, но да кажем наполовина са за научна и краеведска работа, половината търсят имуществени. Приготвили сте грамота? За кого е тя? Грамота, това е инициатива на Държавна агенция архиви за читател на годината за 2015-та. И това е един наш голям приятел вече, с 99 посещения в читалня миналата година, учител в първа езикова гимназия. Той какво търси тук? Той пише история на гимназията, която е наследник на първа мъжка и така нататък, но още се надяваме да завърши труда си, ще видим книгата, изданието готово. Кога ще му я връчите? Когато дойде, поканихме го в 11, но той е много зет, така че при всички случаи ще му я връча. Грамотата всъщност е по повод на вашия празник. Точно така. До сега връчвали ли сте подобни грамоти на ваши читатели? Да, но примерно също на нашия празник, но не читател на годината, а сме връчвали грамоти, както и продължаваме да връчваме, на хора, които предават ценни документи за архива. Кажете ни малко повече за информационната ви система, как я поддържате? Информационната система на архивите е въведена 2012 година, като Държавен архив Варна ще приключи с въвеждането на основните информационни масиви през 2017. Трудно. Трудно става, бавно става. За сега обаче се справяме и предполагам, ще се справяме с сроковете. Информационната система е нещо много полезно, защото
човек онлайн или там дистанционно, както искате да му кажете, може да намери, да потърси информация и конкретна дори в нашия масив. Проблема с информационната система, което всъщност не е толкова проблем, но става бавно, е, че тя позволява прикачване на дигитални обекти. Този документ, който го търсите, би могло да го видите в дигитален вид в системата. Евентуално да поръчите копия и така нататък, но това ще изчакаме няколко десетилетия да стане. Разбираемо, че тия 4 км архиви, които имаме, да се дигитализират и да се прикачат, е страхотно много работа. Какъв процент от тях сте успели да не обработите? Не смея да кажа, но е под един. Което е, грубо казано, над 1 терабайт информация. Ние нямаме и физически, изпитваме трудности с физическото съхраняване и така. Но работим. След като за толкова време, от 2012 година, казахте, че е започнала работата по нея, 1% за толкова време, как ще успеете до 2017 да въведете всичко в ред? До 2017 вкарваме само информационния масив. Това е задачата. Всеки един да може да разполага с пълна информация по фондовете, които съхранява. Дигитализацията десетки години ще продължи, което няма общо с информационната система за сроковете, които ви казвам. Казвам се Обеда Маджарова, младши експерт в Държавния архив Варна и се занимавам с реставрация и консервация на документи. В нашата лаборатория се реставрират документи не само на Варна, но и на Шумен, Добрич, Търговище. По принцип постъпват документи, които са с механични увреждания и сега мога да ви покажа как се извършва една реставрация при нас. Добре, какво ще реставрирате? Реставрирам документ. Точно не мога да... В момента това е блок листи с относно отстъпвани ниви, места и така нататък на собственици. Мога да ви покажа. Сега работи се с японска хартия. Преди всичко документ е предварително почистен, за да може да се реставрира с японска хартия или пило. Максимално трябва да го възстановя до първоначалния му вид. Сега ще ви покажа. А с какво го почиствате? Почиства се с дезинфектант. Изпращат ни го от София. Предварително е почистен документа. И сега ще ви покажа. Това е най-интересната част от реставрацията, когато се започне обработката с скалпа. Отстранява се излишната част от японската хартия. Ето той е готов, той трябва да изсъхне, след което се оглажда и се оформят в архивни единици. Всъщност, вие по този начин стопирате това късане, което наблюдаваме там. Да. Ето има един документ, който е реставриран преди това. Виждате къде е бил механически увреден преди. И това е реставрацията. Се свежда до класическия метод при нас. Има ли някакви реставрации, които продължават по-дълго време? Видяхме, че това бързо стана. Ами това става бързо, но всеки един документ си иска своята реставрация. Всеки един документ в момента, в който го видя, мога да определя дали ще е по-продължителна или по-кратка. Самата реставрация. Колко от документа долу-горе реставрирате годишно? Ми около 4 или 5 хиляди като бройка. А това са документи тук от архивите, които имате или новопостъпили, какви? Не, документи, които имаме в нашия архив, съответно и в отделите в Шумен, Добрич и Търговище, като общата ни бройка около 5000. Общо. Да. Трудна ли е тази работа? Изисква ли се някакво по-специфично обучение? Ами, аз съм тук от доста години и се добива рутината, която е необходима, нали, за да се извършва този процес, но е много отговорно, трябва да ви кажа, защото все пак тези документи се ползват от граждани,
и трябва да са на максимално високото ниво, когато ги предоставяме. Тази техника каква е? През тази година това е техника, която е по едно споразумение с мемориала Яд Вашем и Държавна агенция архиви. Касае се за дигитализиране на документи, свързани с еврейската държава, по техен избор за всички архиви в България, като такива станции са обособени в България на три места – София, Държавния военно-исторически архив и Варна, като евентуално ние снимаме на 4-те архива от Варна и 4-те от регионална дирекция Бургас. Доста трудоемка работа, която за близките години не може, разбира се, да свърши. Става въпрос за стотици хиляди заснети образа. От месец април до сега сме дигитализирали и обработили около половин терабайт или 14 800 файла. Колко още има долу-горе? Смятали ли сте? Само за Държавен архив Варна имаме още около 32 000. Около. А за другите архиви не знам точно. При нас сложното е, че разбирате, един лист при нас е номериран самостоятелно. На гърба, ако има текст или отпечатък, се сканира също. Така че точният брой се явява когато при самото заснемане. А кога предполагате, че ще приключите? Няколко години, след няколко години. И тази техника за вас ли остава или тя е само докато... Остава за държавните архиви. Отделили сте един специалист за не. Тази дейност или? Не, това е, отново ви казвам, както и другите дейности, се извършва с... персонала, служителите, с които разполагаме. Колегата извършва не само това, и други неща, както всеки един. Съвместявате ги дейностите заедно с тази, който е свободен, идва тук, така ли? Грубо казано, да. Това, което в момента съм извадила, за да ви покажа, са копия на писма на една фамилия дипломати, френски дипломати, част от които в последствие идват и живеят във Варна и в тази връзка всъщност са предали документи в Държавен архив Варна. Това не е най-стария документ, но най-стария документ, който се съхранява в Държавен архив Варна, е част от фонда на тези дипломати. Това е фонда, семейния фонд Кастан Дюрони. И това са копия на писма, значи изключително любопитно е, че когато хората не са имали интернет, компютри и печатни машини, всичко е било на ръка. Писали са писма, след това са ги преписвали в оригинал, след това отново са ги преписвали, за да си имат копия и за тях. Специално този господин, на когото са писмата, Огюст Кастан, има над 4000 писма, ръкопис. Това е така, един изключително голям труд. Как се оправяте сред тези тонове хартия? Лесно ли откривате документите, които ви трябват? Ами да, сравнително лесно. Има си система, която е изградена и тя важи за всички държавни архиви в България. Има стилажни указатели, има топографски указатели и всеки, който така има практиката да работи с тях, това е изключително лесно и изключително лесно. Вие от колко време работите тук? Аз специално работя от 15 години в Държавен архив Варна. С какво ви привлече професията? Да си призная, първоначално нямах никаква представа за професията на архивистите, но в последствие точно това ме привлече, че се работи с документи. Това са... Аз съм историк по образование. Документите всъщност носят толкова много информация, до която ако не се докоснеш, няма как да извлечеш и да познаваш. Всичко, което е написано в енциклопедиите и в историите, всъщност базата му, основата му са документите, които се съхраняват в държавните архиви.